Таня Минчева в Бон. Какво казват в Германия по отношение на Маргарет Тачер? И след това ще отидем, Таня, към гръцките банки и обвиненията, че може би германски интереси стоят зад разпадналото се обединение на двете банки. Да, това са наистина спекулации, но първо да кажа, че госпожа Ангела Меркел изрази съболезнования във връзка с смъртта на Маргарет Тачер и я нарече една от най-изтъкнатите личности в световната политика на нашето време. Ние ще съберем всички отзиви в емисията в 22:30, включително и българските. С огромни заслуги за преодоляване на разделението на Европа и слагане на край на студената война, на това акцентира госпожа Меркел. И тя каза, че Маргарет Тачер рано разбра каква мощ се крие в протестните движения в Източна Европа и застана зад тях. И тя добави още в изявленията си: с качествата, с които тя като жена се наложи на най-високия пост на парламентарната демокрация, тя беше пример за мнозина жени, навлезли в политиката след нея. Като по този начин госпожа Меркел посочи ролята, която Маргарет Тачер е изиграла и за нейното лично, собствено политическо израстване. И самочувствие. Това, добре, Таня, кажи сега какво казва Германия по повод на това провалило се обединение на двете от най-големите гръцки банки, NBG и Eurobank. Да. Какво коментира Шойбле и малко за офшорната политика на Германия? Да. Според германските медии, фузионирането на гръцката национална банка и Евробанката е щало да доведе до банка гигант с капитал 170 милиарда евро, което надхвърляло сумата на годишния гръцки брутен вътрешен продукт, и подобна банка не би била в състояние да реагира гъвково при кризисни ситуации. Затова тройката е предложила двете банки да бъдат рекапитализирани по-отделно и да функционират като отделни банки. А има ли интерес към тези две банки по-отделно от германски банки? Не, това е голяма спекулация да се говори сега. Защото сега трябва да се говори за рекапитализацията на гръцките банки, за която е предвидена сума от 50 милиарда евро, която не би стигнала, ако се наложи спасяването на такъв банков гигант, какъвто би се получил след въпросното фузиониране, както искало гръцкото правителство. Сливане на двете банки. Тъй като видяхме на кадрите министъра на финансите на Германия Шойбле, той общо взето е доволен от това развитие на историята около разкритията на офшорните сметки, защото той иска почти директна връзка в реално време между финансовите органи, националните финансови органи на европейските държави. Точно така, и Шойбле е начало на работна група на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, която изучава способите за избягване на данъци и разработва план за борба с данъчните измамници. Обаче проблемът е, че двете медии отказват сътрудничество с официалните власти, и Süddeutsche Zeitung заяви, че пресата не е помощник на данъчната полиция или на прокуратурата, и предаването на информация на данъчните власти би нарушило анонимността на източниците на тази информация и би затруднило журналистическите изследвания, защото тайната на източниците на информация лежи в основата на разследващата журналистика, така че господин Шойбле трябва да търси други доказателства. Добре. Те си купуват дискове. Те си купуват дискове с данните на влоговете в швейцарските банки. Благодаря, Таня Минчева от Бон.